Замислял ли си се кои сме ние, българите? Откъде произлизаме и каква е нашата истинска история? И най-важното, какви тайни носим в кръвта си още от древността? Произходът на българите е резултат от един сложен и дълъг етногенетичен процес, в който се преплитат съдбите на няколко велики народа. А кои са те? Ще разбереш след малко. Нека започнем с траките. Кои са били те? Само митичен народ от златни съкровища? Или нещо много повече? Те са индоевропейски народ, който още от бронзовата епоха обитава земите на Балканския полуостров. Траките създават богата култура, прославена със своите златни съкровища, монументални гробници и мистични вярвания. Но какво се случва с тях, когато Римската империя завладява Балканите? Изчезват ли напълно? След завладяването на Балканите от Рим, голяма част от траките са романизирани или елинизирани. Но въпреки натиска на могъщи култури като римляните и гърците, тракийското население запазва своята етническа основа и присъствие в региона чак до 6-7 век. Така тракийският елемент остава като дълбока основа в бъдещия генетичен и културен облик на българите. И точно когато светът на Балканите се променя драматично, започва едно ново масово движение на народи. Кои са тези нови заселници, които пренаписват историята на региона? През 6 и 7 век започват славянските миграции. Славяните, идващи от север, започват масово да се заселват на Балканите. Те не просто се заселват, те буквално променят лицето на Балканите. Славяните бързо се сливат с местното население, романизирани и елинизирани траки, и стават доминиращата културна сила. Какво внасят славяните? Нов език, нов начин на живот, нова социална организация. Славянският елемент става водещ в оформянето на бъдещата българска народност. Но дали това е всичко? Не. Защото към вече смесения балкански фон се добавя още един ключов компонент – прабългарите. И тук идва големият въпрос. Кои всъщност са били прабългарите? Прабългарите са номадски народ със смесен произход. Има няколко основни хипотези за техния произход и всяка е по-интересна от другата. Според най-разпространената теория, прабългарите са народ от тюркски произход, свързан с тюркските племена от Централна Азия. Но ето нещо любопитно. Има сериозни доказателства за влияние от ирански култури, особено от сарматите и аланите. Може ли народ от Централна Азия да носи индоевропейски елементи? Да, според много учени. Някои разглеждат прабългарите като тюрко-алтайски народ, но с ясно изразени индоевропейски черти. Други пък откриват културни и политически връзки между прабългарите и хуните. Но е важно да се знае, пряка генетична приемственост между хуните на Атила и прабългарите не е доказана. И каква е тяхната история преди да стигнат до земите ни? Първоначално прабългарите създават Велика България, северно от Черно море, под водачеството на хан Кубрат. Но нищо в историята не е вечно. След разпадането на тази държава под хазарския натиск, част от прабългарите, водени от Аспарух, предприемат съдбоносен поход. Какво се случва тогава? Аспарух преминава Дунава и основава Дунавска България през 681 година. Това е моментът, който бележи началото на българската държавност, началото на нашата официална история като народ и държава. Важното е да се разбере, прабългарите може да са били малобройни спрямо славяните и местното население, но са били изключително добре организирани. Те внасят своята държавническа традиция, социална структура и политическа култура, която се превръща в основата на новосъздадената България. И тук идва логичният въпрос. Как точно се е формирал българският народ? Процесът е като велико сливане. Тракийският субстрат, древната основа. Славянското културно влияние, езикът и обичаите. Прабългарската държавническа традиция, името и организацията. Генетичните изследвания върху съвременните българи показват предимно европейски произход,
доминиран от славянски и тракийски компоненти, с по-малък прабългарски принос. Това потвърждава историческите източници. Прабългарите са били малцинство, но такова, което е оказало ключово влияние. А дали всъщност сме иранци? Не звучи ли странно? Някои хипотези, като тази на доцент Петко Димитров и други учени, твърдят, че прабългарите всъщност са били индоевропейци, произхождащи от районите на днешен Иран. Според тази теория, прабългарите не са били тюрки в етническия смисъл, а народ, близък по език и култура на древните иранци. Интересно, нали? Макар и интригуваща, тази идея остава встрани от основното течение в науката, тъй като археологическите и езиковите данни по-силно подкрепят смесения тюркско-ирански произход. Съществуват и хипотези за връзки между прабългарите и хуните, най-вече заради общите номадски черти в културите им. Но, както вече споменахме, пряка генетична връзка така и не е доказана. И така, какво е най-важното да запомним? Произходът на